преди няколко години ни запознаха с един много тежък проблем на територията на това е бившото АТЗ. Улиците тук са частни. След разпадането на самото предприятие, те са останали в частни ръце и това затруднява много инвеститорите, които са на територията. Тук има общо около 80 фирми, които работят. Частният собственик на тези улици в годините, предишния, който е бил, ги е изнудвал за право за прокарване на комуникации, искал им е много високи такси, което затруднява много тяхното производство. Те вместо да мислят да разширяват бизнеса си, трябва да мислят как да оцеляват и въобще да поддържат комуникацията. Така че собственика на тези улици е фалирал и е успял друг чрез съдия-изпълнител да ги придобие. Ние влезахме в преговори с новия собственик на улиците и започнахме да разговаряме по това да ги купим. Междувременно се обадих на премиера и го помолих за подкрепа, за да може бизнеса и общината, заедно с държавата, да решим този важен въпрос. 80 фирми. А кога е приватизирано това? Приватизирано е преди много, преди 2006 година е фалирало, да. 2006-та. И всъщност проблема е... Тези, които ще индустрират, нова индустрия ще правят и тези приказки, където ни говорят за високите доходи, те ли са го правили това предприятие така добре да работи? Реално е така. И от 2007 нарязано и изнесено. Нали, просто искам да напомняме, защото живота не е само днеска. Той е бил и тогава. Благодарение на премиера, който заяви, че на следващото заседание на Министерски съвет ще отпуснат пари на общината, ние ще може на следващата сесия на Общинския съвет да вземем решение и да купим тези улици от частния собственик, след което ние ще работим по подобряване на инфраструктурата през следващите месеци и към това да подпомогнем бизнеса да се инвестира. Между другото, тук има още 1500 декара, които са свободни и към които е имал голям интерес през годините, но поради това, че улиците са частни, никой не е дошъл да инвестира и да прави производство, защото това са само спънки. Звучи ли абсурдното? Абсолютно. Звучи ли абсурдно на тези, които са го правили 26-та година? Оставам на журналистите да видят кои са били тогава. Кога са фалира и предприятията и как мога да удържавиш или да дадеш азотно-торовия завод да го нарежат на скраб по това време? Да, и после го нарезаха скраб по кое време? ГЕРБ въобще ги е нямал на картата тогава. А, така. Това представлява. Това представлява сега и парадокс е да му оставиш улиците частни. И да търсиш инвеститор. От тук нататък? От тук нататък с кмета говорихме. Ще ми пратят документи. Ще ги изкупиме. Макар че надали от приватизация са влезли в държавата няколко пари. И щом 80 фирми работници работят тук. Плюс, вие вижте, в Пловдив вече няма терени. В Шумен едната индустриална зона е напълно пълна вчера, където са заводи, които произвеждат 100% за износ. То огромни заводи. Втората индустриална зона, в момента в който им я направихме път, водоснабдяване и канализация, всички терени са изкупени за заводи. До един. А тук държите в центъра на България 1500 декара, инвеститори колкото искаш и заради това, че е частно, примерно не могат да дойдат. Така че ще направим сметката, в сряда ще им отпуснем пари, разбира се, надявам се кабинета да ме подкрепи. Еми сега ще ми сметнат, че ни дадат финансови министър чака, да му дадем, да провериме. Никакъв случай няма. 500 хиляди са улиците. Това са, имайте предвид, 83 декара улици. Огромни терени. Но така или иначе тази зона без улици, защото може да се види някой като в София, слага бариера на всяка една улица и почва да им взима на фирмите билетчета. Това е направено. Това е направено, затова пиши, смятай. Тази беше 470 ония ден. 500 някакъв. Започваш да закръгляш. Почваш да закръгляш и ти като на времето. Затова на хората тук съм дошъл да кажа,
че другата сряда ще го свършиме. И в... Какво си взял? Да. И просто исках да дойда да го видя, защото кмета ми обясняваше, аз не можех да повярвам. Защото съм идвал тук, един завод откривахме за рециклиране на гумите. Но не можех да си го представя, че е такова огромно предприятие като терен. Моля? Така че ще им ги купим те 80 метра и ще им ги дадем. В кое дани? Да ви обсекнат в предизборна кампания, че бъдете. Тук със сигурност има хора от различни партии. Вчера в Дуловско, Силистренско, Изперих, Разградско възстановихме пари на хора от всички партии. Тук работят работници от всички партии със сигурност. 900 човека. Колко? 900 човека на площадката на бившата агробиохим работи. Работят. Със сигурност от всички партии. Те не могат да правят нормален, реален бизнес без да има улици. Това, нали, схващате? Освен това, нито веднъж до сега аз не съм бил на партийно мероприятие. Нито веднъж. По време на предизборната кампания. До този момент. Огромни заводи се правят. В Кърджали. Просто съжалявам, че вие се занимавате с много други работи. Не ви упреквам. Ваша работа е свобода на медиите. Има колкото искате. Примерно в Кърджали 5 завода се направих. 5 завода високотехнологични. Петия работи само за Тесла, цялата продукция отива за щати. Най-големи иновационен център го направих. Там, където пасеха магаретата в Кърджали. Огромни заводи. Плюс социални центрове за работниците. Хиляди работници. Тук наблизко Димитровград, от едната страна работят 3000, от другата 1000 работници. Едните правят фаровете и мигачите за всички видове автомобили, от другата страна правят кабелите за всички видове автомобили. 100% износ. Момент. В Русе най-високотехнологичните продукти се произвеждат там. 100% за Германия. Давам само пример. Камерите на S-класите, на Мерцедеса, най-скъпите, се произвеждат в Русе, които, нали, наблюдават и гледат. Включително и лазерните лъчи на фаровете, за да спре автоматично автомобил. Вчера в Шумен три такива преси има. Четвърти или пети поред завод. 2500 тона преса. Една има в Германия, една има в Япония, една в Шумен. Алуминиото фолио 80% се произвежда там. Но по-важното, понеже автомобилната промишленост подменя стоманата с алумини, защото е по-лек, особено за електроавтомобили и така нататък. И аз мога да се обзаложа с вас, че шаситата на BMW ще се правят Шумен. Мога да се обзаложа, който иска. И сега на 24-ти с премиера на Бавария ще го изговорим още веднъж. Не случайно всички заводи вече идват към България. Защото ние правим високотехнологични компоненти. Ние не шиеме седалките или воланите. Ние правим електрониката на тези автомобили. Правиме най-скъпите системи. Около Пловдив, Кърджали, се надявам и в Стара Загора. Да. Вижте, това докарването не става с докарване. Хората много внимателно гледат, пресмятат не само стабилността и условията за бизнес, и помощта на държавата, на общините. И затова идва толкова много. Освен това, за първи път, последните една година, аз съм бил премиер и преди 8-9, не беше така. Тогава беше финансово-икономическата криза. Тогава държавите старяха да оцелеят буквално. Помните, фалираха Гърция, огромният дълг в момента на Италия, на Франция. Ние успяхме тогава с много яко стискане на колана, което ни изигра и лоша шега, но Дянков беше прав и България не фалира, така както нашите съседни държави, защото на България няма кой да помага. Ние сами трябва да се оправяме. Сега, благодарение на работниците, и тук и вчера, и ония ден, благодарих на всички. Високо квалифицирания ни труд, дисциплината на нашите работници. В Русе заводите работят с 20% по-голям капацитет, отколкото в Чехия. Немски заводи.
немците бяха и казват, действително българите са уникални като работници. В същото време все повече почват да се връщат успели млади, а и не само млади, но знаещи и можещи хора от чужбина. Защото заплатите, примерно директора на един завод, да не го казваме, от 15 000 евро нагоре в тези заводи. 4, 5, 6 000 лева взимат средния персонал, високо квалифициран. 1300 лева плюс ваучери за храна взимат останалите работниците там. И все повече ще получават, защото работят по-качествено. Така че, прекрасна зона е тая. Прекрасна зона. Ай сега като си гледам стария път къв беше. Какво си е да си има път. И затова хората в Северна България толкова се радваха вчера. Забелязваме, че като... има на площадка да чуждестранен инвеститор. Израелското знаме за това се бе там. Къде? Е там израелското знаме. Зад нас е Панхим, той е собственост на израелци. Тук ли е човек? Тук са. Ще покажат предприятели. Ама ще влизам само ако ще инвестират пак. Гарантирам им за улиците. Това ли беше? 16-та беше данъкоплатец на годината. Еми данъкоплатец на годината, ама за това поне кмета гледат ми каза, че не иска да го разширява, защото няма улица по която да мине. Да. Така че за това отговарям на въпроса ви. Ние с партийни работи не се занимаваме. Тези приходи влизат, щом е най-голям данъкоплатец, в бюджет. И за това на всеки Великден по 52-3 милиона за пенсионери. На всяка Коледа по 52-3 милиона пенсионери. Затова двойно повече заплати на учителите в инфраструктура, в Хемус, заделени парите за Хемус, за да не кажат някога няма пари. В рамките на 2 години, 3 ще завършим и нея, защото нали, друго си е като си имате магистрала за Стара Загора. Моля? И тунела по Чипка. Тунела по Чипка? Искам да ви заведа старозагорските журналисти, а нека да минат изборите и да ви заведат да видите. Знаете ли какво се строи там в момента? Питам само като... Не, мила. Мостове по 120 метра високи. Готови са вече. Юни ще са готови напълно. Тунели. Малките тунели са готови. Ще ви натоваря на колата и ще ви прекарам през цялото трасе. Видите какви огромни строежи се правят в момента. Те за това вече се усещат, че ще загубят и тези избори и се стават толкова, виждате, злобни. Гледахте дебата. Злобни, жлъчни. Няма какво да кажат. Няма какво да покажат. Ние искаме, ние трябва, ето виж, връщаме се 2006 година, кога е фалирал този завод. Няма какво да покажеме. Искаме нещо да им намериме дефект, но те нищо не са строили. Няма къде да им намериш, защото не са правили нищо. Мога ли да ви запитам нещо така сте на старозагорска територия? Кога ще назначите заместник министър на енергетиката, понеже този отрасъл доста проблеми от 26 март господин Първанов продаде оставка, от тогава няма един само и то предполагам, че в изборна кампания. Търса действително подходящ човек, но действително кадрите в енергетиката са доста малко. Освен това, ние тук, знаете, сме поели ангажимент към миньорите от мариците, което ни е много трудно, защото цените и парите, които се плащат за емисии вредни за въглищата, са огромни. И синдикатите го знаят, и те го знаят. Но понеже в момента битката с контрабандата върви много добре, приходите са да чукнем много добри в бюджета и ние си позволяваме да дотираме и тютюна, тютюнопроизводителите и тази енергия от въглищата, просто за да пазиме хората. И понеже излезе в общественото пространство информация, че се готви приватизация на ТЕЦ-2, правителството ще подкрепи ли? Не. Не. Тук трябва да се мисли, пак казвам, в следващите години, в следващите 5-10 години, колкото и да са, по принцип енергията от въглища ще бъде все по-тежко облагана. И тук ние трябва в спокойна обстановка с хората да се говори колко години можем да поддържаме и да плащаме от другите пари за да я добиваме тая енергия. Дали не може с рекултивация или нещо. Но това е тема, която искам спокойно да се прави. Не трябва да се
говори за нея с политически окраски, защото парите ги плащаме всички. Съседите от Сърбия и от Турция не плащат такива квоти. Еми, ако... Нашият ток става неконкурентен заради тия. Еми, става, защото те не са в Европейския съюз. Има плюсове, има и минуси. Вие виждате в конкуренцията ни за заводи, примерно големи, ние влизаме в такива държави, които не са в конкуренция в Европейския съюз, защото те дават 15 години без данъци. А ние такова нещо не в Европейския съюз не може да си позволим. Но въпреки всичко, интересът е към нас, защото сме много по-организирани, работниците ни по-добри, менеджерите ни по-добри и всичко ни е по-добро. Огромни строежи и строителство се прави в момента. Огромни. Те затова безнеят. Яд ги е, защото виждат, че и доходите се дигат, и инвестициите са големи. Виж, президента, за радост, нали, като има нещо хубаво, вика, това хубаво, това хубаво, ама, защото съм аз. Иначе лошото само за правителството. А? Разбираме ги, те имат своята политическа стратегия. Господин Борисов, може един кратък въпрос? Да. Стои ли на дневен ред разполагането на българска територия на чуждо оръжие или се спекулира с тази тема? Какво? Говори се за референдум, че на българска територия ще бъде разположено чуждестранно оръжие. Ако за нещо извън инфраструктурните проекти, безспорни, големи, ползвани от всички българи, пък и не само, второто нещо е за външната политика и това, че успяхме да водиме такава политика през годините, да е балансирана и добронамерена и с Съединените щати, и с Русия, и с Европа. Вие видяхте ония ден и Guardian, и руските медии излизат в един момент, народ, не случайно, с коментар за мен. Нали ги четохте? И ако четеш двете едновременно, почваш се чуди са, кое е... Но и двете внимателно казват, че абе, добре се оправя. Трудно му е, но балансът за сега му успява. Не случайно. Аз се възпротивих за Черно море да става зона на конфликти. Защото то е най-опасно, ако ме питате. Второ, за това, че се успях с Турция да се разберем и имаме нула миграционен натиск. Вие просто забравихте какво беше тук Хармали. Нали помните? И вие сте идвали сигурно там. Да имаме нула години наред миграционен натиск, когато в Европа се сцепват. За чуждо оръжие аз не съм чул. Никой не ни е питал и не съм чул и да се говори. Това, че ще въоръжаваме армията с нови кораби, нови самолети, че възстановихме Висшето военно училище въздушно, т.е. ще придобиваме нови самолети. Ако придобиеш нови самолети, трябва този ракетчик, той ги сваля. Лесно се свалят, но трудно се придобиват. Милиарди струват. Така че трябва да обучиме състава и наземен, и пилотски, и всички останали. Така че това е някаква спекулация, която аз не съм чул. И по никакъв начин... Моля? За какво? Е, по кое време може Ангел Найденов да го питате, се подписаха и базите в Ново село и всичко. Вижте, те единственото, което им остава да лъжат и колкото хора им се хванат да го повярват. Аз ако има един период, ма това вече ще е предизборно и ще почнат да говорят глупост. Един период, когато управлява БСП или БКП в историята си, да кажем, в този период българите са били най-богати в Европа или в средата на Европа, или са имали, или вместо москвичи са карали тогава в Фолксвагени. Нали, да дадат един период, за да спориме за него, прощайте. Така че, но това е вече партийно, не бих добре, искал да се вкарам в тази. Голям проект, не е предизборен. Какво става с втория ръкав на Турския поток? В сряда, ако е живот и здраве, две неща ще свършим. На Кирково ще дойде колегата Ципрас. Стартираме интерконектора за 5 милиарда кубически метра газ, втечнен от Александрополис, който е до Димитровград, Стара Загора, тук някъде беше трасето. За близо половин милиард тръби. Сиреч да знаеме, че сме на 100% диферен...
диверсифицирани и можем да диверсификацията да ни е такава, че да може от всякъде да получаваме газ. Между другото, ние и сега знаете, че от България през Солон отива в Гърция газ. Всеки ден по 4 милиона връщаме обратно и си тестваме компресори, системи и така нататък. Правиме, стартираме проекта интерконектора, за да може Запада, образно казано, да е абсолютно спокоен, че България е независим доставките си за газ. Ние харчиме 3 милиарда и 100, интерконектор с Гърция за 5 милиарда. Сиреч, гаранция. Приеме най-добро намерено, че те са се притеснявали и зад океана, и Запада, че ако имаш само един доставчик, той може да извива ръцете. С този интерконектор, тази тема я приключваме. И в същото време ще видите какво сме построили и строиме в момента от другата страна за Болярово, мисля, че беше. Ако имате, елате си с камери и снимайте. В един ден или в два поредни ще ви покажа и за единия газов хъб Балкан и съответно за интерконектора с Гърция. И завчера, да, еми сега чакат, ама секунда. Обяснявам, защото те спекулират. Така че и с президента Вучич за това преди два дена говорих, вика Бойко, нали, ние строиме, няма да ни подминете, няма. Така че едновременно действам и с двете държави. Затова пишат и Guardian, и Комерсант, или кой беше, в руските медии, за мене не пишат за госпожа Нинова. Нали, правите разлика или за друг? Какво ли се решили по Турския поток? Защото там трябваше да има... Европейската комисия е разрешила газов хъб Балкан, в който газов хъб Балкан да има газ от различни източници, първо и важен момент, и второ, тръбата за да има половината капацитет и за друг газ. Ние по този начин решаваме въпроса и с 15 милиарда от Балкански поток, така сме се разбрали да го наричаме с колегите от Балканите, и с интерконектора с Гърция.